Здравейте хора, беше на новото видео, което ще си поговорим за новия апдейт, който FIFA пусна преди около една седмица. Да, знам, малко съм закъснял с видеото, даже много, но просто аз съм фен на Ливърпул и няма как да не направя такова кратко видео, в което да ви покажа феноменалния нов апдейт, който са пуснали и в който са подобрили Филипе Коутиньо, който в момента виждате на кадър. Феноменален е, просто изумителен Филипе Коутиньо. Много добре са го направили. И вижте, това е втория такъв апдейт, който пуска FIFA. В първия подобриха Висшата лига най-вече. Втория сега подобряват най-вече графика и някой друг играч след Frostbite-а. Както виждате, Филипе Коутиньо като Ultimate Team карта, но то не е важно, тъй като аз това не е клип за Player Review, а ето за този човек. Това е преди апдейта. 4 години ходи с FIFA-та, го прави с една съща прическа, но то отдавна не е с такава. И ето сега да видите истинският Коутиньо сега след апдейта, сега както си прилича. Да, малко не го виждате от камерата, но ще се постарам следващите клипове да всичко да се вижда. Това е Филипе Коутиньо, който искаме да виждаме. Ето сега нов кадър, който можете да видите по-добре на обикновена снимка. Как изглежда той в момента. И общо взето, това беше основното, което сега да ви покажа. Ето това е за финал разликата между тези двамата, между преди апдейта и след апдейта. Това е най-важното.